Защо? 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 Хиляди въпроси днес валят, колко много тайни, колко странен е край на света, чудеса незнайни. Хиляди въпроси днес валят, колко много тайни, колко странен е край на света, чудеса незнайни. Защо? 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 Защо стюката не сховава тига? Защо? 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 Защо ли птиците отлитат цвятото? Защо? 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 Защо горещо е така през лятото? Защо? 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 Хиляди въпроси днес валят, колко много тайни, колко странен е край на света, чудеса незнайни. Хиляди въпроси днес валят,